Кои са трите стъпки, които могат да доведат до така желаната промяна? Метаморфозата, която се случва не само отвътре, но и виждаме резултатите навън. Знаем, че 90% от насекомите претърпяват пълна трансформация, т.е. сменяват своята форма. На същия принцип и гасеницата претърпява своята трансформация. Защото съвременната наука ни дава именно такава възможност да проследим какво се случва в черната кутия, наречена какавида. Част от органите на гасеницата напълно изчезват, а други на тяхно място се появяват нови органи с нови размери и нова форма. Когато трансформацията завърши напълно, тогава какавидата се разпуква и пеперудата бавно излиза навън, готова да полети. Дали ние си даваме сметка, че когато сме в най-тежкото положение, нашата слабост може да бъде наша най-голяма сила? Именно, когато преминаме през собствената си трансформация. Не само да сменим формата и външното отвътре навън, а обратното, посоката отвътре навън. Смяна на формата на мисли, на решения, на действия. И първата простичка стъпка е да почнем да си задаваме въпроси. Това, което ми се случи, защо ми се случва, как ме кара да се чувствам и какъв е смисъла на всичко това. Откровени ли сме със себе си, започнем да го правим. Ще започнат по един да излизат отговорите, които ще ни помогнат да вземем правилните решения. И в крайна сметка да реализираме себе си по един много по-добър и по-достоен начин, отколкото да се затваряме в черупката си и да останеме в какавидата. Нека да бъдем като пеперудите, свободни и да полетим. А крилата си ги създаваме ние. Ние ги изграждаме чрез нашите мисли, действия, мечти и стремежи ни за развитие. Когато много лесна втора стъпка можем да осъществим, когато бъдем честни със себе си и на един лист напишем от едната страна положителните черти, които смятаме, че притежаваме, от другата страна отрицателните. Да ги приемем с еднаква тежест. И отрицателните, и положителните. И взимаме едно нещо от нашия характер, което наистина смятаме, че не ни харесва. Или много силно говоря, или когато говоря, викам и дразня другите. Ето такъв глас може да го обърнем да служи наистина на другите. Когато разказваме истории, когато искаме да предупредим някой за нещо, когато го използваме дори да го умекотим, в името на това да разкажем важна история за хората. Ето как от едно отрицателно качество можем да го превърнем в полза за всички останали. И повярвайте, това ще донесе полза и на вас самите. Изпитано е. И нещо, което вие го почувствате, по-добре да го анализирате, да започнем да задаваме въпроси, за да дойдат сами решенията. И именно тези решения ще доведат до нова мисъл и нови действия. Но ако не започнем да действаме, ще си остане само на ниво разсъждение и анализ. Има доста примери, в които трябва да сме по-инициативни, ако желаем наистина да се случи нашата трансформация. Ето и третата стъпка. Простичко действие, когато не сте в настроение, когато сте раздразнени, как бързо да излезете от тази ситуация. Дайте си малко минутка време, успокойте дишането и просто се усмихнете, дори да няма нищо смешно около вас. Настройте се на тази вълна. Когато задържите усмивката, лицевите мускули веднага ще подадат сигнал към мозъка и то именно този импулс ще накара мозъка да започне да се чувства добре и да предаде на тялото, буквално ще го залее с серотонин, допамин и групата на ендорфините, което ще ви даде максимална енергия. И така, наистина ще почувствате облегчение. И ще видите как една малка промяна отвън ще се отрази и навътре. Благодаря ви, приятели!
и ще се видим скоро. Моля да оставите вашите коментари под това видео. Благодаря ви!